Здравейте, здравейте! Ето ни и днеска. Правя този видеоклип да споделя, че в четвъртък ще правиме бригада. Имам потвърждение на доброволците от Кюстендил, от Радомир, от София. Всеки, който иска да се включи в Перник също. Всеки, който иска да се включи и да помогне в четвъртък, тук ще имаме нужда от помощ. Ще слагаме страниците на шатрата и ще сортираме част от стоката. Ще сглавяме палета, ще има доставени палета, за да може да напреднем малко. Ето днес тези неща дойдоха. Това са някакви бурги, доста големи, най-различни и всякакви джунджурики. Значи ще сортираме, ще редиме, ще сглавяме. Всеки ще прави по нещо. Четвъртък от 9 сутринта целия ден ще сме тук. Ето тук за миене и почистване на разни неща сме подготвили да посвършим някакви задачки. Бъдете здрави и до нови срещи. Битака Перник. Чао, чао!